Ето това е малкият представител на Тояга. Всека година това е малката Тояшка. И така от тук нататък, за двата дена, на трето място, готови ли сте? Екипаж номер 3. Медали, парична награда, също така награда осигурена от мото му. Айде! Жоре! Манера така! Как бе? Аплодисменти за екипаж номер 3. Браво! И ако ред бум за всички екипажи. Мото му! За да имате дела! Така, на второ място. Ей, джаба! Екипаж номер 10 от Сърбия, Ракиш Небойша и Ракиш Добра. Получават DVD плеер макром на стоеност 300 лева, осигурен от Тояга. Туба моторно масло Кастрол Магнатек 540, осигурен от Мотобул и парична награда. Аплодисменти за тях. Също така получават енергийни напитки от дамите от Red Bull. Да най-кречето. Кречето ли? Какво е първи? Обаче за тях искам наръчник за летене, ама на сръбски. И така, на първо място в тази година, в това състезание, номер 17, Христо Ламбрев и Светозар Ламбрев от София стоят на точка 50. Ако за екипаж, който получи най-много награди тази година, и на първо място в тази годишно състезание, родобителски офроуд Нови Искър Трофи Челлендж 2011, те получават DVD Changer на стойност 600 лева, осигурен от Тояга, DVD Changer Макром, туба масло, Кастрол Едж Спорт 1060, осигурен от Мотобул и парична награда за първо място. Също така получават купа и медали връчени от комета, заместник комета на Леон Нови Искър, Илия Богданов. Поздрав случая да изкажа най-сърдечни благодарности към организаторите Нови Искър 4x4 Extreme и най-вече на Влади. Нека да го аплодираме за всичко, което отново.